Затвори очи за миг, който мислеше, че си изгубил, но той никога не те напусна. Сякаш беше вчера, студен следобед в Лин, Масачузетс. Бях само на 18, със сърце пълно с мечти и музика в душата. Тогава я видях, бяла китара, окачена на стената. Сякаш ме чакаше отдавна, когато я взех в ръцете си. Светът ми запя, излязох от магазина с мечта под ръка и бъдеще в сърцето. Но живота има свои пътища, сметки за плащане, отговорности, семейство, жертви. Понякога оставяме най-любимото, само за да продължим. Един ден ти се върна в същия магазин, но не за да купиш мечта, а за да я оставиш там. Постави китарата на плота, но остави и част от сърцето си. Колко хора танцуват тази вечер със скрита мечта в душата, песен, която не са изпели, любов, която не са признали, живот, който още ги чака. Може би тази нощ е началото отново. О, моя бяла китара, помниш ли още мен? Момчето, което вярваше, че може да промени света с няколко акорда и много надежда. О, моя бяла китара, никога не спрях да те обичам. Дори след 40 години, дори когато живота ме отведе далеч, ти остана жива в моята душа. Някои мечти заспиват, но никога не умират. Team.Live. Те чакат, те вярват, те танцуват нас. През 88 в Салем Стейт Университи седях пред пияното, със същия огън в сърцето. Исках да имам група, да пиша песни, да докосвам хората. Купих си електрическо пиано, свирех мелодии на Тропикана. а мечтите ми танцуваха с мен. Но бизнеса взе мястото на музиката, успеха взе мястото на страстта и годините минаваха една след друга. Мислех, че вече е късно. Късно за какво? Да започна отново, да мечтая отново, да се върна към музиката. Мечтите нямат възраст, страстта няма крайна дата. Когато сърцето те вика, никога не е късно. Но минаха 40 години. Да, но мечтата те чакаше 40 години. О, моя бяла китара, тази вечер се връщам у дома, не като онова момче, а като наш, който най-сетне разбра себе си. Всички пари, всички успехи никога не накараха сърцето ми набие, както музиката го прави. Ако науча още един акорд, ако извия още една песен, ако накарам поне един
един човек да повярва так в мечтата си. Тогава всяка сълза, Всяка година всеки завой си е струвал. Имам урок по китара за 30 минути, За някого това е малко нещо, но за мен това е пътуване от 40 години. среща с момчето, което бях, И с мечтата, която никога не умря. мечтите не умират. Те са почака